Добре,
Представяне на професор Ники Петров от авиацията. Желая Господа Благодаря. Така ми съобщиха за събитието и реши да живе за това. Да си жив и здрав. Така и честни. Да си жив и здрав. Благодаря. Това е моята най-добра приятелка, която е това. Благодаря. Ще ти разкажеш после. Добре дошъл. Имаш спомен. Това е за господин Раджим. Това е любимец. Една в автобиография, ако не си го запознал с него, да се запознаеш. Много благодаря. Много скресно. Добре дошъл. Добре. Да никога го правиш. Благодаря. Все пак дори да стихваме нещата, те са готови, но питат как ти излезе и тук да чакат време на късна. Не знам, да си седна, да чакат, че ги извикат, че са най-нефиш. Колко време е това? Час. След един час. Да, вътре да седна. Добре, има места за тях. Благодаря.
Здравейте. Здравейте. Също. Благодаря, че е ден. Трина Чиловица, добре дошла. Как си? Добре дошла. Заповядайте. Приятно ми е. Здраво сте. Много ми е приятно да се виждаме и ви пожелавам само здраве. Моя мъж говори рано, да лежи, спи. Не мога да го кажа. Ако искам. Благодаря ви. Си жив и здрав. Аз много ти благодаря за поправата. Албен Кеф познаваш. Аз не съм лето и гледате ми за които ти говоря. Здравейте. Добре дошли. Пък тук е израснал, тук е получил кваса и за мен е голяма радост, че вие дадохте това уважение и че богат жизнен път. Дай Боже да е така. И още много полезно дело. Дай Боже, дай Боже. Заповядайте.
светейшество, ваши високи преосвещенства, преосвещенства, боголюбиви отци, скъпи гости. Даваме началото с молитва, духовници, заедно с мъжката формация сладкогласните и диригента на състава Йоан Кокозел. Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смерти о смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа ни не присно и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Благодарим Ти, вечни Боже, Създателю на всички твари и на времето, за дето се удостоил с милостта си Твой раб, протодиакон Иван, да доживее до този ден, с който ден започва нова година от неговия живот. Нашето сърце е изпълнено със синовна благодарност към Тебе, заради благоволението Ти към недостойните Твои раби, понеже в Твои ръце е времето и Ти го даряваш на всяко Твое разумно създание,
по голямата Твоя обич и по спасителния Твой промисъл. Но ние, Господи и Владико на нашия живот, много често забравяме, че дарът на времето идва от Тебе, за да изпълняваме през земните дни на живота си Твоята свята воля, да постигаме предназначението, което Ти си определил на всеки човек, да принасяме плодове на покаяние и със страх да придобиваме своето спасение. И този дар, както много Твои други благи дарове сме пропилявали неразумно, предавайки се на суетни грижи, на гибелни удоволствия и на безгрижие за доброто и за нашето вечно спасение. Но Твоето човеколюбие и нашето благодетелю е безгранично. Не лишавай и преди всичко този Твой раб протодиакон Иван и неговата домашна църква от неизказаната си благост. Продължи дните на живота му, запази го здрав, благослови с полука неговите трудове. Даруй му всичко това, което е потребно за задоволяване на неговите телесни и духовни нужди. А най-вече, очисти съвестта му и подкрепи сърцето му с вяра в Тебе, за да върви пътя на спасението и когато бъде Твоята воля да премине от времения във вечния живот, като наследник на Твоето вечно царство. Понеже Ти си казал, Господи, ако някой се не роди свише, не може да види Царството Божие. На днешния ден, рожден по плът на Твоя раб, протодиакон Иван, устъдно Те молим, наш Спасителю, благослови за почната нова година на възрастта му и всички дни на неговия живот и го достойство честа на родените свише, Отце Светия и Животворящ Твой Дух. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашт Господи. Святейшему Отцу нашему Неофиту, митрополиту Софийскому, патриарху Болгарскому, святейшему Болгарскому синоду, преосвященним архиереем, всечестним отцем, протодиакону Иоанну, в день рождения по плоти с домом и чадом, благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему синклиту, христолюбивому воинству, всем празднующим святий праздник сей и всем зде предстоящим и молящимся с нами, и сохрани их на многое лето. Святейшего Владики нашего Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Христос воскресе! Сейчас я чую, это очевидно.
в него, защото той е силата и символа. И още много години да ни канеш на такива. Още веднъж, много ти благодаря за поканата и за слушанието. Кажа, че по изключително интересен начин се разкриват образите на четирима българи всъщност в един образ. Кои са те? На първо място това е българинът от Костурско, защото Иван Петков е от този край. И всеки, който е видял старите български села около Костур, както съм ги видял аз, знае колко красив, колко прекрасен е този край. Това е онзи край, в който българите са живели без нито един ден модерна българска държава. И когато прочетете книгата, ще видите, че това не им е попречило да запазят рода и кръвта
в себе си. Корените на отец Иван са оттам и затова тези, които ще прочетат тази книга, ще получат образа на една изчезнала България. Изчезнала като връзка с родината. Изчезнала до голяма степен като хора, които говорят български и които разбират за България, но не е изчезнала в единственото място, където спомените остават завинаги, в паметта и в историята. И ето го първия образ. Българинът от Костурско, от село Загоричани, наричано на времето Малката София, а сега Василиада в Гърция. Както казах, тази България е изчезнала, освен в нашите спомени. Вторият българин, когото ще видите в книгата, е цариградския българин Иван Петков. Още една България, която, не искам да кажа изчезнала, но която се крепи на патриотизма и ентусиазма на няколко души и на големия спомен, най-важният спомен в историята на България, основаването на, мога да кажа смело, българската държавност и българската духовност, а именно българската екзархия. И тези, които ще прочетат тази книга, ще видят истински пътеводител. Но пътеводител не е добра дума, защото тя не опира до сърцето. Истински разказ за българските светини в Цариград и за някои от цариградските българи. И ето ви го отец Иван Петков като цариградския българ. Ето ви българската екзархия като средоточието и началото на съвременната българска държавност. Защото мисля, че не е преувеличение да кажем, че в този град, най-големият български град в Османската империя, се ражда всичко това, което днес е България. Опората, духовенството, нейната църква, нейната представа за държавност и демокрация, споровете, проблемите и разбира се, светините. И следващия път, когато отидем в Истанбул, може би е хубаво да носим със себе си книгата на протодиакон Иван Петков, защото можем поне да отидем до тези светини и да се поклоним пред тях. Да, всички знаем Свети Стефан на Златния рог, всички знаем българската екзархия в Шишли, но кои от нас знаят, например, това, че в Османската империя първото българско село е започвало в самия Цариград и се казва и до ден днешен Ортакио, че там е била сградата и имотите на българската екзархия, че тези светини още помнят онези, които поставиха темелния камък на България там, на където се пресичат двата континента. Разбира се, днешните цариградски българи не са онези от преди 150 години. Те са както протодиакон Иван Петков от Костурско, от Битолско, от Лозенградско, от други краища. Но споменът за този силен акт, за темелния камък, още може да се усети там, в Царика. Това е втория българин в Иван Петков, цариградския българин. И нека тук само да кажа, че книгата носи един много силен патос.
И той е не само църквата, но българската държава, българските политици и преди всичко българското общество да защитят българския спомен в Цариград. Да застанат за тези места, да ги покажат на следващите поколения и всички от тук нататък да помним, че следите в паметта остават. Затова тази част от книгата е особено вълнуваща. Идваме до третия българин в Иван Петков. Това е българинът, който се запознава с България от преди 1989, от преди промените. Тези моменти в книгата са изключително интересни. Виждаме детето, момчето, след това юношата, след това младежа, семинарист, който влиза в тази страна, която вижда като дете за първи път, но винаги знае, че тя е родната му страна. И той знае, че в тази страна са неговите хора. Въпреки, че се затруднява със съвременния език в началото, въпреки, че някои неща от порядките преди 89-та не го правят много добро впечатление, смущават го, той усеща, че е при себе си. И тук, в книгата, той ни дава, в тази част на книгата, той ни дава един голям урок. Да гледаме на България внимателно, без предубежденията на днешния ден. И да знаем, че българите преди са преодолявали трудни ситуации, че са имали своите компромиси, но в крайна сметка това не обезмисля живота и усилията. Особено интересни са моментите в семинарията, които ни връщат към няколко големи български духовници, от които протодиакон Иван Петков е попил много. И идваме до четвъртия българин, който виждаме в него. Това е българинът от съвременна България. Вие знаете, скъпи гости, колко драматично стои пред съвременния българин въпроса за вярата. Как за българина, когато демокрацията постави като предогледало, за да види в него и хубавото, и лошото от себе си, как в него въпросът за вярата се постави с особена острота и сила. И този въпрос за българина и вярата, според мен, е ключов. Как вярата, истинската вяра, говоря не за суеверието, не за връзването на ключе по ръката или за броенето на ястия по празниците, а истинската вяра, как тя се връзва с българския скептицизъм, песимизъм и рационалност. Как тя се връзва с българското недоверие, с тежката историческа съдба на българина, която го е научила да внимава, да не бъде край, да не отива до край в нищо. Може ли този човек да вярва истински? Отговорът, който протодиакон Иван Петков дава не просто с книгата, а с живота си, е, че може. Вие виждате един човек, от книгата личи, но поради известна скромност, някои неща са премълчани, но вие виждате един човек с изключителен успех, в бизнеса, с изключителен успех в чисто прагматичните човешки дела, е човек едновременно с това на истинската вяра. Значи може. Значи може рационалното, прагматичното, успеха, производството, делото на ръцете ни
да се върже с делото на духа ни. Значи може българинът да има истинска вяра. Вие виждате един човек и от книгата, повечето от вас разбира се знаят, но тези, които не са прочели книгата, ще разберат, за едно, бих казал, само да не прозвучи крайно истинско мъченичество. За едни премеждия в затвора, за едни изтезания, за едни мъки, които човекът Иван Петков приема като истински християнин. Като истински християнин, който страда в името на вярата, но успява да преодолее страданието с тази вяра и с този образ. В книгата ще видите как точно как. Вие виждате как един човек мисли рационално за днешния ден на България, без да посочва лош, добри, само като казва, като разсъждава, като подлага всичко на анализ и едновременно с това вярва. Аз мисля, че няма по-добър пример за нас от тази книга. Аз знам, че тази книга ще се чете и за мен беше истинско удоволствие да бъда един от първите читатели. Нека тук да кажа няколко благодарности. Специални благодарности към негово преосвещенство дядо Сиони, игумен на Бачковската и Троянска обител, който безвъзмездно откликна на молбата за доброто настроение на гостите. Към Мария Антонова, която е редактор на книгата, писател и документалист. Към издателство Кибея, които в духа на възрожденските традиции работиха безвъзмездно за издаването на книгата. Мариана Златарева, Красимила Дескотова, Людмила Малчева, Павлина Пенчева, Мария Симеонова и друг. Към екипа на печатница Симолини 94 направили голяма отстъпка по отпечатването на книгата. Благодаря също за усилията на изпълнителите на народни песни, отец Любомир Стоянов и неговата презвитера Радостина Панева и членовете на състава Герасим Ковачев, Красимир Джилтов, Стойо Стоев и Даниел Димитров, които безвъзмездно също така откликнаха на молбата и ще ги чуете не след дълго. Благодаря също на диригента на състава Йоан Кокозел, Кристиан Попов и Петър Петров, който също дава своята лепта за изграждането на храма Свети Стефан в Южния парк на София. Благодаря за организаторите от зала Лаура за провеждането на настоящото мероприятие. И нека да кажа, върховният смисъл на книгата е тъкмо в изграждането на този храм. Храма Свети Стефан в Южния парк. Това е върховният смисъл. На него са посветени приходите от тази книга. И ето вижте как един храм за душата ще се превърне в един храм за молитва на българите в София. И сега героя на вечерта, протодиакон Иван Петков, заповядайте. Написването на книгата искам, когато читателят я чете, да знае, че тя е пълна с много болки, с много нежелания за писане, с много нежелания за представяне на някои моменти, които не са никак приятни. Там вие ще прочетете един много голям мой грях. Това е един грях, който в никакъв случай един мирянин тогава, какъвто съм бил аз, не трябва да си позволи да го извърши,
но ще си зададете, може би, въпрос и ще получите отговор в зависимост от вашите усещания, защо съм го сторил. Във всяко едно отношение винаги съм се водил от мисълта да бъда добър гражданин, да бъда добър пример за хората, които са около мене, защото моите възпитатели, моите преподаватели в семинарията, по-късно в академията, винаги ми даваха най-хубавото, най-доброто образование, което считам, че днес всичко дължа на тях. И много други моменти, които ще видите, че книгата обхваща един много широк обем истории и период, но това е защото това са ми оставили предците. Вие казвате, че най-важните неща сте научили от своята баба. Кое е най-важното? Моята баба има голямо значение в моя живот, защото тя беше дъщеря на свещеник. И представете ли се в една нехристиянска страна, където не се преподава православие, където всичко около мен е изпълнено с друга религия, тя винаги ме предупреждаваше и ми сочеше пътя, по който да търся Бога и никога, по никакъв начин, да не се отказвам от търсенето си. И благодаря, макар че тя от дълги години не е сред нас. Какви бяха цариградските българи едно време? Аз си задавах този въпрос много пъти. Бяха ли общност? Що за хора бяха? Без да влизам в големи изказвания, искам да ви кажа, че аз българите ги деля на две. Това са едните, които със свой живот, със своя кръв са успявали да преодолеят онези робски моменти, а другите българи са, които са били не под телесно робство, а духовно робство. Това са точно моите предци от северна Гърция, т.е. Македония. От Костурско. Така, преди век и половина българите в Цариград, събрани от цяла България, създават своята екзархия. Разбираме ли днес какво са направили те? Може би ще имам упреци, обаче искам да кажа, че надали всички си даваме сметка на онези години, на онези моменти, с които нашите предци българи в Цариград са успяли да вземат онези важни решения и разрешения, с които са сложили основата на нашата църква, екзархия, на която, на плещите, на които днес лежи българската патриаршия. Така че те са много важни за нас, те са много съществени за нас и смятам, че трябва да им дадем по-голямо внимание. Абсолютно съм съгласен. Събрани буквално от всички български краища. Създавайки нещо като парламент. Точно така. Когато видяхте като дете за първи път България, какво си помислихте? Каква беше тя? Първото нещо, което така усетихте? Надали някого от вас е преживявал тези чувства, които преживяват всички българи, родени в чужбина. Да бъдеш роден в чужбина означава да знаеш майка си, но да не познаваш татковина си. Това е един момент, който е много съществен, защото винаги търсиш отговор, но няма кой да ти го даде. И това нещо аз успях да го усетя 65-та година, когато дойдох за първ път в България, като дете, и казах, ето това е, което аз търсих. Представете си, аз съм на 6 години тогава. И това чувство го има всеки един българин, роден в чужбина, независимо къде, дали в Македония, дали по крайнините, нашите български земи, дали в далечната Америка или Австралия. Така че
ние трябва да обърнем внимание върху това и за това считам, че от гледна точка на политическо решение има много какво да се иска от нашите държавници. Да, и по това няма спор. Годините в семинарията, най-важното, на което ви научих. Най-важното от всичко. Кръстопътът на живота ми беше в семинарията. Защото аз не говорих добре български, тъй като ползвах архичния стар български език. Трудно ме разбираха, аз трудно ги разбирах и въпреки това трябваше да уча, въпреки това трябваше да взимам изпити. И в този момент аз си задавах много въпроси, тъй като на 11 години отделен от родителите си, от майка си, баща си, от своите навици, това всъщност не беше случайно и считам, че с Божието благоволение успях всичко това да преодолея. Добре, ако можеше да предупредите нещо това малко момче, малкия Иван, какво щяхте да му кажете? Нещо разочарова ли ви в България после? Искам да отговоря само с една дума. Няма какво да ме разочарова България. Ето това е. И сега тежкият въпрос. Има ли проблем между българина и вярата? Способни ли сме наистина да различим добро от зло? Единственото нещо, което мога с искреност да отговоря, това е, че материализма, за съжаление, наделява. И материализма, ако трябва да го определиме, що е то, то е точно борбата между доброто и злото. И от тази гледна точка винаги трябва да поощряваме нашите братя да знаят, че материалното не е онова, което храни душата. И затова, може би, вие ще си дадете отговор защо всичко това го правя и ви каня вас. Искам накрая да отговорим на въпроса, свързан с заглавието на книгата. А какво е да се живее с вяра? Това е изпитание ли е или е блаженство? Въпросът е по-щастлив или по-тъжен е вярващия, истински вярващия човек? Преди малко, когато ви споменах, че на 11 години бях изпратен в Софийската духовна семинария, аз бях учуден защо тогава негово светейшество патриарх Кирил, тогавашния директор на дирекция вероизповедание господин Кючуков, отци, които бяха около светейшия патриарх, оказваха толкова голямо внимание и грижа към мене, че чудих се на какво се дължи това, тъй като аз не разбирах къде отивам и защо отивам. И когато започнаха трудните моменти в мене, когато много, между другото ще ви кажа една тайна, аз бях детето, лицето с най-много прякори в семинарията. Наистина? Да. Значи като почнете челма, фес, турчин, челвар и така нататък. И това представете си как звучи върху едно дете на 11 години. И точно тогава единственото ми спасение беше Небесния Отец. И аз от тогас, даже и преди това, нали, имах представа за това, но от тогас до ден днешен, благодаря на Бога, че никой не ме изостави. Значи щастие по-скоро и блаженство, отколкото изпитание. Да, това е удовлетворение, духовно удовлетворение. След като бях ръкоположен и за дякон, а по-късно от него светещо дядо Неофил за протодиакон, благодатта, която чрез тази молитва идва върху духовника, то е необяснимо.
Благодаря ви. Протодяхме Иван Петров. Останете. Все пак, ако някой иска да каже нещо за книгата или за вас, добре. Тогава, нека да кажа програмата от тук нататък. И как да кажа, да завършим формалната част от моите приказки, аз да спра да говоря. Какво следва? Съставът Йоан Кокозел ще довърши съставът с мъжката формация сладкогласните и диригента на хор Йоан Кокозел, за да бъдем съвсем точни, ще довърши репертуара си от песни. И също така ще чуете съставът за народни песни, който беше споменат преди малко. Нека да кажа от сега изпълненията, да ги обявя, за да не ги обявяваме едно по едно, макар че едва ли човек, някой тези песни не ги знае, кои са Хубава си моя горо, Дей България, Край Босфора, това съвсем пряко с вашето родно място, Край Босфора шум се дига. Да, макар че друг е шума сега Край Босфора, Черней горо, Що ми е мило и драго, Вила се гора, Роден край и това е. И да ви поканим към, как се казва, веществената трапеза. Преди състава да започне своето изпълнение, аз искам да благодаря на господин Бойко Василев за неговия труд и за неговото внимание, което оказа и прие да дойде на представянето на книгата. Много ви благодаря, господин Василев, защото вие сте за мен една светла личност, която направи още по-интересно нашето събиране. Благодаря ви. Thank you.
Сора, шум се дига, лъскът сами щихновен. И ето Симеон пристига, Той води си зовен. Ето Симеон пристига, Той води си зовен. Стари градски
Yeah.
Thank you.
може да ти кажа работа. Thank you.
Цъкнал в червено. Вяра без дела е празна.